хора, аз съм FoxBG, а днес ще играем FIFA 17. Както виждате, FIFA 17, да. Ще играем къстъм, примерно England. Ще играем примерно на 5. Нали, напред, назад, на където искаме. 1, 2, 3, 4, 5. Франция. 1, 2, 3, 4, 5. Франция, по отбор не го знам. Чакай. 1, 2, 3, 4, 5. И да. Тук същото. 1, 2, 3, 4, 5. Япония. 1, 2, 3, 4, 5. 1. Тук пък няма. Значи, да. Така ще са. Още нямам си една идея какви са тези отбори. Ай, така ще ги направим. До спичка ли ще си бием? Так, сега. Няма нищо. Айде, почвам матч, защото имаме 15 минути на разположение. Трябва за 15 минути да направим целият клип, защото иначе YouTube ми позволява повече. Майко, те почти с еднакви екипи, бе. Не знам как се вижда. Мисля, че е добре. Бам! Майко! Това матч не знам дали ще не спечеля, но се надявам. Давай, сега може да ги извеждаш, само да ти пусна. Пич. Извеждаш, но не стана. Това, което исках. Хора, също така ще правя сатира клипове или реакшен клипове на някакви малки лапета, които се дънят в YouTube. И това е гол за EAG. Да, няма гледаме повторение, защото бавят. Какво правя, бе? Това не ми се изпречи. Хора, тази игра ще бъде доста напрегната. Не знам до къде ще продължа да снимам, ще видя. Дали ако стане много скучно, ще прекратя този клип. Трябва да ми вкарат гол тия мобари. Не, майко. За
Майко, газ. Абе, какво се изслушва, бе? Абе, стига, бе. Ей, значи, тъй като стане се... Тъй като стане. Жълт картон, ти лут ли си, бе? Добре, че не съм на кариера. Че това жълт картон щеше ми. Давай, бе, голкипър. Бати, няма играчи. Аз избрах пък най-умрелите отбори. По-добре да бях избрал Реал Мадрид Барса. Също ще направи такъв клип. Само че не знам кога ще бъде качен. Реал Мадрид Барса. Хора, също така, напишете в коментарите как предпочитате, нали, целият матч, но не знам как ще стане за 15 минути в рамките на 15 минути, да. Или половината, нали, първото полувреме. Напишете долу в коментарите. Мале, как помпа игрека. Добре, бе, след като му объркано стана. На кой подаваш, бе? Само че не знам джойстика има ли батерия. Камазаки. Това може да е гол. Много се убих. Какво? Бам, аре по-бързо. Бат, тя само вреди целят, аз друго не съм видял от тях. Хора, този матч въобще не е интересен. Даже ми бахти скучния, мисля да им се остава. Ето бахти. Хора, ако така продължава за напред, ще приключвам да вижте сега. Нито е някакъв напреднат матч. Вижте каква гитка имат. Супер гитка. Вижте кой е по-малка. Вече е голяма гитка, защото това е за такова. Айде да пускаме, защото ще ни дадат жълт картон. Нека продължаваме. Мога да те вкарам в 13-та минута, ама
Той един гол беше. Какво правите, бе, ма? Как 80% пас аз винаги подавам, бе? Ето това само на капитаните. Малека, искам да фърля съдята. О, това е гол. Няма какво да е. Греда. Майко, каква греда само. Най-добърския начин взех, че го бутнах. Нагазаки. Смяна с... не знам си къв беше. Едно. Хора, в този матч ще интересно няма. Правя последна атака и приключвам този клип. Няма смисъл. Има екшен, епик момент. Другия клип ще е по-интересно, защото мисля да направя Реал Мадрид Барселона. Ната не може да се направи атаката. Еми това е последното тяхно. Хора, стана много напекано. Майко, то вратар. Ма кой подаваш, бе? Хора, това мисля да бъде всичко за този клип. Нали, извинете, че не довърших целият матч. Просто няма нищо интересно. Мисля, че ще ги победа. Не забравяйте да го харесате. Както се абонирате за моят канал, следващия клип ще бъде след около 1-2 дена пак на FIFA 17. Виждане и до скоро!